Мариела Гемишева представи роклите в Музея на розата, където за първи път те бяха видяни и от претендентките за титлата тази година. Роклите са изработени от копринена тафта, а цялостната идея на проекта е съобразена с характерната структура на цвета на маслодайната роза, затова и самите рокли са с деконструктивна форма. Етапите на създаване на роклите са отнели близо 3 месеца на творческия екип. Едно такова, има предвид специален дизайнерски проект за подобен тип събитие, е доста тежка задача и доста сериозна и изключително отговорна. Сега, разбира се, има много по-функционални, много по-леки варианти на такъв тип събитие, но аз съм благодарна на община Казанлък, в смисъл, че наистина 50 години е специално събитие. И наистина беше необходимо специално да се отнесеме всички заедно, както и цялата общественост на града към един такъв специален празник, защото това е изключително единствен подобен. И мисля, че е редно това така наистина да го уважаваме и да си го носим в сърцата нон-стоп. Винаги. Мариела Гемишева е родом от Казанлък, моден дизайнер е и преподавател в Националната художествена академия, специалност мода. Носител е на много национални и международни награди. Ами знаете ли, Япония е едно от местата в този съвременен свят, който изключително много се уважава така наречения съвременен деконструктивизъм в облекло. Тоест те имат една много по-напредничева идея към начина на обличане, стилистика и начин на живот. Това е мястото, където наистина авангардни и много по-различни неща се приемат с пълни шепи, с огромно удоволствие и абсолютно без никакви резерви. Нещо, което в Европа така малко все още ни липсва, но може би Европа трябва да остане консервативна. На 18 май в Музея на розата Мариела Гемишева ще изложи своя проект «Модни обекти в цветовете на розата 2018». Откриването на изложбата е от 17 часа и е част от програмата на Празник на розата 2018.